И здравейте хора, сега ще покая българския Bear Grylls. Да, единственото от самото начало е доста трудничък, но ще ме да оценим. Запомните, най-важното при оценяване е нощче. По случай даже имам тербушони отверка, ако нещо се повреди с техниката на нашите оператори, които са страхотни професионалисти. Така трябва много да внимаваме, защото тук има много препятствия. Контролен дъб, най-вече куприва, което изполих сам. Теренът е много труден за започване. Има парцали, което е сигурен знак. Цивилизация на може би 40 км от тук. Ще ги намерим. Тук имам и какви поне. Ако охлювите са яли, че гъбата е перфектна. Значи ти ще ядеш ли? Ти охлюв ли си? Не, мама. Тази гъба е много трудна. Това е толкова популярната гъба. Червена, не зелена мукаморка. Това е много трудно нещо. Отровата му можете парализира за 100 от секундата. Истински учител. Ако някой представя време мине, да се насложи някой животно. Така. Сега продължаваме напред. Търсиме. Времето е доста мук. Мъглично тук тези гори. Имам чувство, че скоро ще стълни. Не си нося часове, гледай колко е в момента. Коя посока сме да му се намерим? Там. Север. По дървото има мъх. Мисля, винаги от северната страна на дървото има мъх. Това е добър знак, значи да стане север. Там няма, там идваме, няма се връщаме да се изгубим. Също гора на дървото ясно. Продължаваме с големи планински гори. Тук има куполи, също така че едно време някъде точно в тази гора, имам значи много наблизко, си е било леговището на Баба Яга. Баба Яга не беше ли от Русия, бе, човек? Може и да е бил. Дано да е тук да и бият вашия мър. Едно време има плаща, като някакъв така малък. Ето за 20 минути си накъса гащите. Целя са нахрани, но доказата е добра, трябва да оценим. Браво, истински Bear Grylls. Тук има скока. Я трябва да ви покажа как средната дълбока и голяма пропаст. Вау! В България има един много известен човек, който се казва Васил Иванов Кучев. Така ли съм Васил Левски? Защото е... Не го знам кой е. Прескочил някаква много голяма пропаст. Имам чувство, че тези хора трябва да бъдат уважени и да се опитам да мина неговия подвиг. Сега... Колко оригинално. Това беше мечка. Долу. Не вижте, долу може да стане голяма бела. Може и заек да е било, ти отде знаеш. Зайци, вълци. Ау! Сега ще видим най-добрия скок на века. Камерата ми спада фани. Така, ще продължаваме. Така да прескачаме някакви пропасти. Значи най-лесно става с засилка. Хвърля с левия крак и прескачаме с десния, което си е нощчето, че попадна евентуално с много голяма пропаст, да не се причукам да преколя. Преверя нощчето. Прецени мъгъла. Вятъра тука, добре, но къде е тука той не знам. Скачаме, готови ли сте? Готови за провал. Бум! 6 плюс. 6 плюс. 6 плюс за Bear Grylls. Нищо ще оцелим. Малко се поуцапах, не? 6 плюс. Значи, успяхме с спешни материали да изпостроим един лек навес, който си мисля, че ще ни предпази от дъжд, евентуално и ураган. Нямаше нищо друго. Това съм го сякал и използвам нощи. Не тази купла, много е далках. Ще чупих нощката. И сега ще пренощуваме, запалим
Значи бях запалил умер, почва личи, кое изгасна. Аз съм специално намерих една специална трубичка, която ще използваме за залагане на стар български традиционен капан, който е много деликатен механизъм. Да видим капана на човека. Тук ще го заложа, защото тук явно се е минало някакъв дивеч, който мирише и това е... Има аромат на стар пръч, много е вероятно тук да има стадо кози, диви, надявам се. Ще заложа капан. Ето капана. Приготвяме се. Значи капанът се залага по следният начин. Разтваряме турбичката, слагаме я ето така. И чакаме нещо. Като падне нещо вътре, тя се затваря сама, разбираш. И хляпи, това е. Сега оставяме така капана, малко да го маскираме. Маскираме го малко е така, да се не види. И чакаме. Направо стана невидима тази турбичка, хора. Капана, бързо, ние ще хлам капана. Капана. Сега 3 дена и се надявам да е нещо качествено. Да, това българите имат такива яденета, не ги знам какви са. Това е богато много калории. Има малко вкусна. Умрели пътпадъци, но белтъчини. Да, благодаря ти, приятели, благодаря ти много. Засилихме си организма. Мисля, че това няма да ми стигне за 3 дена още, но свърши работа. На мен и за 5 минути не ми стига. Не знам за тебе за 3 дена. Нов ден, нови сили. Имам чувство, че сме много близко до цивилизацията, понеже виждам, ето и българин е мизерен народ. Виж цялата им гора каква е. Случи. Нека видим какво е това нещо. Да, ето, Луци, значи сме много близко до цивилизацията. Тук има релси, влакови линии. Винаги, когато намерите релси, влакови, винаги се движете по каквато и да посока под тях. Винаги ще да заведете до най-близката цивилизация. Ако табости влака. Ето, аз като ви казвам, не лъжа никога. Това е моят път към къщи. Надявам се да ви харесал. Ще се видим. Довиждане! Това беше историята за Bear Grylls. Дано ви е харесала. Ако ви е харесала, се абонирайте и харесайте за канала ми.